В момента сме на Бързия. И ще гледаме водата как се движи бързо. Изглежда даже малко страшничко. Представям си как съм там в момента и умирам. Умирам от полска чума. Да речем, че трябва да закрепя някъде фотоапарата. Да речем тук. Няма да стане. Не. Не. И тук не. Ще търсим. Ето, намерихме един подходящ храст, където мога да сложа фотоапарата, който ще гледа към гората. Да речем така. Не. Перфектно! И сега седим и чакаме да мине някое диво животно, за да го заснемем. Това е тайната на истинския естество изпитател. Търпението и причакването на някое диво животно, което евентуално, ако е тихо и спокойно и не се чува шушка да шушне, евентуално ще премине покрай нас, евентуално всеки момент. Разбира се, това може да продължи с часове, защото дивите животни идват тук на реката да пият вода. Но, ако дивите животни не са жадни, можем да чакаме и много дълго. Защото те са диви и Мош ли ги разбра какво по дяволите искат да направят. Но нали ви казах, както вече казах, така. И все още чакаме дивите животни. Но не губете надежда, дивите животни всеки момент ще се появят. Даже мисля да замлъкна, защото виждам в далечината едно диво животно. Така че се снишавам и чакам то да премине. Отивам да пия вода. Къде ли е водата? Аз пия само горна баня. Но тук горна баня май няма. Мисля, че някакъв естество изпитател ме наблюдава. Отивам да го изям. Отивам да го изям. Изядах естество изпитателя. Сега ще ви дам естество изпитателя. Евентуално съм изяден от евентуално дивото същество, което евентуално трябваше да пие вода, а не да яде. Но евентуално следващия път ще успеем да заснемем някакви по-добри кадри. Благодаря ви. За вас верен естествено изпитател беше Борис Радев от село Крън.